Здравейте, приятели! Ще ви покажа днес как да се направите Dedicated Server. По-точно как да се направите CS Server, малечка. За целта трябва да си изтеглите чиста версия на сервер с AMX Mod X. За целта можете да свалите Dedicated Server от Game Banana. Така. Ето това представлява Dedicated Server на картинката. Така. Аре бе, какво стана? Чай даунлоад. Ето. Сваляте си от тук. И инсталирайте вашият сервер в папка. За целта аз имам тук My Server. И теглите си някакъв плъгин от Game Banana с AMX Mod X. Така. След като си изтеглите вашия плугин, отворете папката на CS Strike Addons AMX Mod X. And plugins. Сложете вашият файл. Така. Ето го. След което сложете вторият файл в папката Script. Сега остана да попълним плагина в нашия текстов документ. Така. Config. Plugins. И пишем името на сервера. Ето. Името на плагина. Ами, след което сейфате и записвате. Отваряте се вашият сервер. Така, сега ще отворим нашият сервер. Ето това представлява нашия сервер за Counter-Strike. Избирате си, нали, карта. C.
цъкате на интернет. След което интернет. Избираме интернет, за да могат да влизат и други хора в нашия сервер. Max Player. Това не са нашите Max Player, нали? И порт. Така. Стандартният порт избираме 27015 и избирате вашето IP. Там, тест. Кликвате на античито, на Valve античит и старт сервер. След като се стартира вашият сервер, вие трябва да изпратите IP адреса на вашите приятели. За целта ще отворим My IP адрес. Нали пишем what is my IP address и първият сайт цъкаме, след което ще излезе сайт с нашият IP адрес, който ще трябва да си го копнем и пратим на нашите приятели. Така. And copy your така. Копирате вашия IP адрес и го пращате. И спрашивате IP адреса на вашите приятели. Така. Окей. Така. И спрашивате адреса, след което ще ви излезе статистика с плеера. Тази статистика ще я виждате и тук. Ето това са статистики с Pink Players. Какво ви е натоварването на компютъра? Ето, това
това ви е конзолата. AMX, X. Дай. Еми, това беше от мене. Какво е кая? В момента е 2.5, аз съм изморен. Вече даже не ми се говори. Have fun!